Добре, ние сме в училището, в класната стая. Сега бягаме от госпожата. Тук е Николчо. И госпожата идва. Здрасти. Тия двама в някакви тъпи песни слушат. Еми там моята готина раница. Това май е втория епизод от... Това е втория епизод от моите влогове с БГ. Сега ще видим госпожата. И децата идват. Я тя тапати какво правят. Това е Денка, това е Стонката. Това е Никола, който сега ще го наритам. И това беше от нас, дами и господа. География няма да ни изпитва сега. Само ще ни предаде урока И сега да ни изпитват. Ще ни изпита целия клас, ще задава въпроси на целия клас. Няма днеска ни изпитват, иначе сега да изкарам двойка. Само ще изпита целия клас. Майка. Задава. Третия епизод ще ядем сол. За предизвикателствата. Пишете в коментарите какви искате и така. Дианата Пака. Ето Дианата Пака. Ето Николчо. И това беше от нас. Край.